Добър ден, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Започна лятото и ние се намираме в един от най-топлите летни месеци, защото и лятото се разгръща като нас с слънчевите си лъчи, с хубавото ваканционно настроение, с обмисленето на почивките и гмуркането в тях. Днес, уважаеми зрители, ще посветим времето си в нашето предаване «Мисия Добро семейство» с мен и водещата Ирина Милчева. Ще посветим нашето предаване на живота и на радостите, които ни носи той. И радвайте се на живота е темата, върху която ще говорим, като един комплимент за всички онези, които познават изкуството на почивката, които имат планове за лятото, които наистина познават и умеят да се радват на живота. Ще започна предаването «Мисия Добро семейство» с благодарност към всички онези, които се включват в него, изразяват мнения, споделят истории, разказват какво ги вълнува, задават и въпроси. Както знаете, предаването цели да сме полезни един на други, да се зареждаме с информация, с настроение, с енергия. Защото където и да се намира човек, нашата молитва е ние да сме полезни един на друг по отношение на това, което ни вълнува, по отношение на задоволяване на нашите интереси, по отношение да развиваме себе си във всички онези аспекти на живота, към които се обръщаме по протежение на своя живот. И в началото на нашата среща ви препоръчвам упражнение за концентрация, осъзнатост. Всяко едно нещо, физическо действие, умствено действие, извършвайте, правете осъзнато. Телом и духом да сте в него. Защото, да си представим, домакинята излиза, заключва апартамента и после знае къде е оставила ключа. Или аз бях в този и в този магазин, портмонето ми го няма. Или обменихме си документи в срещата, сега не мога да си намеря документите. Ала когато всяко едно действие извършваме осъзнато, тогава ние няма да си губим ключовете, няма да си губим ума, ние ще знаем във всеки един момент, че сме отговорни, осъзнати в действията, които извършваме денем и нощем. Радвайте се на живота е моето послание днес за вас и се надявам и вие да се включвате със своите мисли по темата, със своите въпроси, които ви вълнуват днес, с мнението ви, наистина ли умеем да се радваме на живота, на какво точно се радваме на този живот и как го откриваме всеки ден, защото вие знаете, че всеки човек има мисия, има цел. И когато поставяме своите цели на живота, ние, условно, уважаеми зрители, можем да ги разделим на социални теми, социални цели. Някои от нас искат да имат успех в кариерата, други успех в любовта. Трети искат тяхните успехи да са съизмерими с парично богатство. По-нататък мнозина от нас искат да постигнат успех по отношение на експертните си умения, ако примерно се занимават с изкуство, с религия, с спорт. И тези социални теми, които ние си поставяме и по които вървим, наистина ни карат, когато ги постигнем, да се радваме и съответно да поставяме новата цел. Има, разбира се, и хора, които нямат никакви цели. Или може би по-правилно е да се каже ден да мине, друг да дойде. А има и трети хора, които поставят химически цели. Така ще ги наречем условно, защото за тях, примерно, най-важното е алкохола. За тях най-важното е работа, работа и работа и работят докато се изтощят и докато се разболеят. За някои хора най-важно е лекарствата, които пият. За по-нататъка друга група хора
са много важни психотропни, невролептични, химически препарати, които употребяват, а за друга група хора, за тях е най-важно тютюнопушенето. И всички от тези, които са поставили в средата на своя живот, в центъра на своя живот, своя химическа цел, които се троват с злоупотреба с тютюн, алкохол, дрога, работа и така нататък, храна и така нататък, това целеполагане не ни носи нищо добро. И хората, за разлика от хората с социални цели, хората, които имат химически цели, не живеят дълго, защото това може да ги унищожи. Прекаленото желание да пием алкохол, да употребяваме дрога, тютюн и така нататък, и така нататък. Да внимаваме каква е нашата цел в живота и когато я изпълним, да набележим новата цел, но онази цел, уважаеми зрители, която също ни дава наслада, възможност да се радваме на живота, да се ценим, да укрепва нашето отношение към нас и към другите хора. Неведнъж съм говорила за аспектите на живота, че има 4 аспекта на живота, които ние наблюдаваме. Първият аспект е физическия аспект. Как се отнасяме към своето тяло и как се отнасяме към своя дом. Защото нашата душа е в тяло, а тялото е в дома, който сме построили, създали или в който в момента се намираме. Ако ние имаме добро отношение към тялото си, ако ние полагаме домакински труд и нашата обстановка, сред която живеем, е чиста, проветрена, свежа, с различни красиви елементи, модели и така нататък, мебели, светлина, когато влиза в дома, ние полагаме усилия да се чувстваме добре и да развиваме този физически аспект на нашия живот. Има и емоционален аспект човешкия живот, който е свързан с това как се отнасяме към самите нас и какви приятелски или неприятелски връзки свързваме с другите хора. Изграждаме с другите хора. Тоест, емоционалният аспект включва как се отнасям към себе си, как се оценям, уважавам ли се, ценя ли се, смятам ли, че съм ефективен и как се отнасям към другите. Ако аз съм окей, за мен и другите също ли са окей? Ако аз намирам себе си, че съм добра и добър човек, намирам ли другите, че са добри? И когато ние сме в мир със себе си и с другите, ние работим точно върху постигането на това, на емоционалният аспект на нашия живот. Третият елемент на живота е духовния елемент, в какво вярваме. Човешкото същество е важно, нужно му е да вярва в нещо. Дали ще бъде сила извън него, дали ще бъде духовно същество, дали ще бъде Бог, религия. Когато вярваме, ние укрепваме силите си. И винаги съм казвала важността на това да бъдем духовно грамотни. Когато сме духовно грамотни, ние непрестанно укрепваме духа си, а линията на духа през целия живот върви нагоре за разлика от физическото ни развитие. Тоест, ако на една координатна система поставим своето физическо развитие и своето духовно развитие, ще видим, че по протежение на човешкия живот кривата на физическото ни развитие върви леко надолу, а кривата на духовното ни развитие върви нагоре. Защото с възрастта мъдростта расте, имаме повече преживявания, които ни карат да правим различни изводи за стойността на живота, да го оценяме и да му се радваме. Последният елемент е умственият елемент. Развиваме ли ума си? Даваме ли му храна? Ума, уважаеми зрители, не може да се умори. Колкото и умствени задачи да решаваме, логически, да използваме различни мисловни операции, толкова нашия ум се развива,
за да достигне все по-далеч в своите логически изводи, обобщения, на анализи и така нататък. Когато развиваме умствения елемент, личи. И разбира се, че всичките аспекти на нашия живот, върху които работим, са свързани с нашата генетична карта. Ние наследяваме коефициента на интелигентност на нашите родители, а когато работим допълнително, все е заложено да постигаме нови и нови неща, задачи, цели пред нас и да стигаме по-далече, като изпреварваме хората от нашето семейство. Ние не се сравняваме с тях, но ако те са постигнали това, аз съм постигнал това. И без да се сравняваме, изпитваме удовлетвореност и радост от живота. И човек, който се отнася добре към тялото си, към дома си, който има приятели, който се самоуважава, който има вяра и който непрестанно развива ума си, той е успешен човек, защото е удовлетворен от живота и се радва на живота. Един човек отишъл при колега психолог и казал, че иска да се освободи от всичките проблеми на своя живот. Психологът му казал, че ще му помогне, ще му посочи хора, които нямат проблеми, но няма да му хареса това, което ще му каже. Посетителят на психолога се съгласил, на другия ден имали среща и колегата психолог завел своя посетител в гробищата, посочил гробовете на хората и казал: ти искаш да нямаш проблеми, ала само хората в гробището нямат проблеми. Докато сме живи, слава на Бога, ние имаме проблеми за решаване, задачи за изпълняване, цели за постигане и отново трудности, които ни учат. Ние срещаме и провали, ние срещаме и загуби, ние срещаме и успехи, и напредък. И от всичко се учим, защото и успеха, и падението са двама еднакви измамника, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Тоест, и когато сме на върха, и когато сме в най-ниското, ние си оставаме човеци и ние непрестанно се учим. И не след дълго, винаги след бурята излиза дъгата, изгрява дъгата. И тя е толкова красива, след всяка житейска буря настъпват по-добри времена. След трудностите винаги идва по-лек период. След черната вода винаги идва и златната вода, онази, която носи удовлетворение и наслада от живота. И понеже говорихме за проблеми, искам да се спра на това, че е много важно да определим проблема, дали зависи неговото разрешение от нас или не. Дали, ако не зависи от нас, зависи от други хора. Дали, ако не зависи проблема, който ни притеснява от нас, нито от други хора, от някакви природни сили, тогава, колкото и да се притесняваме, природните сили, дали ще има земетресение, дали ще има наводнение, дали ще има тайфун, все още човечеството се учи да разпознава природата и да долавя сигналите, предупрежденията за различни природни трусове, катаклизми, извинете, и така нататък, което ние се учим. Ние се учим да познаваме природата. И нашите възрастни хора, и нашите учени, и нашите машини, които човечеството е създало, биха могли да прогнозират с голяма степен на вероятност какво следва, за да се предпазим, за да съхраним живота, за да се запазим живи и здрави. Когато проблемът зависи от мен, запрятайте ръкави и го разрешавай. Когато проблемът зависи от други хора, тогава това е в тяхното поле на действие. И там, уважаеми зрители, ние не можем да стигнем, да ги принуждаваме. Това е проблем, който те трябва да решат, когато е дошло времето.
Но когато проблема зависи от други сили, които са извън човешките възможности и извън хората, аз винаги съм казвала тогава, помага само молитвата и търпението. Защото ние все още изучаваме природата, житейските цикли, онова, което се повтаря в човешкия живот. Ние все още се учим, все още не знаем какво съдбата готви на човечеството, без да сме обзети от фаталистично мислене, но нещата пред човечеството са свързани с поемане на отговорност. Отговорност за това да сме живи и здрави, да запазим живота и планетата като едно по-добро място за живеене за следващите генерации. Всеки от нас, уважаеми зрители, развива своя мускул на разбирането и когато попаднем в ситуация, в която не сме попадали, ние се учим и трябва да си дадем минутка време преди да вземем решение, особено когато попадем в непозната ситуация. И тогава, уважаеми зрители, е много важно да се ориентираме дали човекът, с който имаме проблем в тази ситуация, иска просто да му засвидетелстваме благодарност. Дали иска просто извинение. Дали иска да ни накаже и в този смисъл гони целта на вендетата, или иска да го зачетем и уважаваме. Ние развиваме своя мускул, когато попаднем в ситуация, при която имаме проблем с човек, дали той иска да му благодарим, дали иска да му се извиним, дали очаква да ни отмъсти и всъщност това да е неговата цел, или иска да го зачетем и да го уважаваме. И когато имаме добре развит мускул на разбирането, ние можем да разрешим всяка една ситуация. Разказвала съм ви приятната притча будистка за птицата в клетката, която била уловена от един човек, поставена в клетка, и тя му проговорила с човешки глас: не ме изяждай, защото аз мога да те възнаградя с три мъдрости. И човек се съгласил, защото тя му обяснила по-нататък, че е толкова малка и незначителна, че дори да я приколи, няма да се нахрани с нея, а тя би могла да му разкаже три мъдрости. Той се съгласил, а тя уточнила, че първата мъдрост ще каже, когато отвори вратичката на клетката, втората мъдрост ще каже, когато е пред клетката, до клетката, и последната мъдрост на покрива на къщата. Човекът се съгласил, отворил вратичката на клетката, и птичката промървила със своя глас: не вярвай, не съжалявай за нещата, които са станали в миналото. Не съжалявай за миналото. То вече е свършило. Затвори вратата. Човекът кимнал, разбрал, не разбрал. Птицата излезнала, застанала близо до клетката, изтръскал си перцата и казала: и не вярвай на небивалици, без значение кой ти ги казва. И продължила: но всъщност в моето тяло, айто аз съм вече извън клетката, е скрит един голям бисер. И ако ти не беше глупак да ме пуснеш, а ме беше приколил, щеше да откриеш в моите гърди този невероятен скъпоценен камък, който щеше да ти направи богат за вечни времена. Човекът чул и повярвал. И не само повярвал, но много съжалил, че пуснал птицата и освободил. Започнал да стене, да плаче, да си къса косите и да се мята като жена, която ражда. И когато дошъл на себе си, потърсил птичката, но не я видял. Замислил се и си спомнил, че тя казала, че третата, последната мъдрост ще я каже на покрива на къщата. Излязъл навън, погледнал нагоре и казал: а третата мъдрост? А птичката кимнала с глава и казала: ама ти какво направи с мъдростите, които ти подарих? Ти не се възползва от тях.
Ти повярва на моето твърдение, че в тялото ми е скрит огромен бисер. Как ще ли ти, ако имаше такова нещо в моето тяло? Но нищо. Ти повярва на небивалици, ала аз ще си изпълна своята оговорка. И последната мъдрост на птичката била, че не подпомагай глупци. Това е като да хвърляш семена на празно в пясъка. И отлетяла. И тази птичка ни учи на най-важното в човешкия живот. Да благодарим на миналото, защото то ни е запазило, защото хамбарите на миналото са пълни. Ние сме се образовали, ние сме укрепвали, ние сме израснали. Да си знаем цената и да не вярваме на небивалици, без значение кой ни ги казва, и да отказваме да бъдем подпора на глупци, защото това е напразно. Това е като да хвърляш семена на вятъра. Уважаеми зрители, тук са толкова заложени ценни житейски истини, че аз няма да спира да разказвам тази история, която носи толкова много поуки. И за да се радваме на живота, ние при всички положения трябва да се опитваме да виждаме цялата картина. Да, има войни, но има и мир. Да, има замърсена природа, но има и райски места. Да, има доброта, макар че има злина. Да, има болести, но човечеството работи за справяне с онези болести, които в последните години се появиха. Нека виждаме цялата картина, и светлото, и тъмното в нея. Второто нещо е да осъществим мъдро вътрешно пътуване, за да открием всичко, което ни предоставя живота. И хубавото, и лошото, и светлото, и тъмното. Това е вътрешното пътуване и то се осъществява навътре. Когато водим монолог със себе си, когато се самообучаваме, когато се самоусъвършенстваме, когато се тачим. Защото човек, който се цени, той наистина се умява да се радва на живота. Значи, първо да видим цялата картина, второ да осъществяваме мъдри вътрешни пътувания и да знаем, че животът има смисъл при всички обстоятелства. Дори когато сме приковани на легло, дори когато имаме лоша болест като диагноза, живота винаги има смисъл. Има една чудесна книга «Вторници с Мори» от издателство Кибея, където пише, че всъщност човекът, който е написал книгата, е болен от най-тежката болест. При него се парализира мускулатурата, но той, въпреки че се чувства като бебе, защото няма възможност да се движи и да говори, дори не може да обговаря речта, той показва как се чувства и той опознава, продължава да опознава тялото си, прага си на болка, кое е неговото семейство, колко е силен човек, когато дойде болестта, колко е слаб човек, когато се предаде на болката, на какво ни учи болката и какъв учител е тя. Има много истории, които разказват различни житиета, битиета на хората, от които можем да се поучим, но наистина човешкото същество е изключително силно. Силата е вътре в него. И понеже Господ Бог има една древна притча, изпитвал камъка, разрушил го с вятър и с вода, разрушил го на малки писъчинки, също така изпитвал и дървото, пратил на дървото огън и дървото се превърнало в пепел. А на човека в този изпит за издръжливост Господ пратил следното. Избил всичките му близки хора. И когато човек попаднал в траура, 14 дена плачел, страдал, почти не се хранил, а на 15-тия ден посегнал към шкафа с храната, потърсил вода и тогава човек казал:
Ти си най-силен, защото имаш силата да носиш най-тежкия кръст. Да, аз ще подбира по-лек кръст, но ти си най-силен и от камъка, и от дървото, и от всички други живи и неживи сили в нашата природа. Когато казвам, че животът има смисъл, уважаеми зрители, помислете за това, за кого и за какво живеете. Открийте смисъла за вас самите. Когато сме открили смисъла на своя живот, ние сме способни да го извървим с достоинство и да сме изключително издръжливи. Нека да приемем, че трудностите и страданието са реални, че трудностите и страданията са по-често срещани в нашия живот, отколкото радостите и фойерверките. Нека да го приемем, че да си човек хванат в плът не е никак лека задача. Същевременно да отчетем факта, че ние сме незаменими. И в тази самооценка нека да включим и нека да развиваме чувството си за отговорност. Защото човешкият живот наистина е неоценим, човешки същества наистина са уникални и ние бива да се отнасяме един към друг с почет, респект, с уважение. Уважаеми зрители на Пловдивската обществена телевизия, радвайте се на живота, защото ние сме незаменими. То е чудо. Нека се ценим повече и повече, докато сме живи и здрави. И препоръката ми е без гняв. Намалете упреците, хулите, обидите, лошият свети с език, нетърпеливостта си, защото ще ви разкажа любимата си притча за следното, че един монах в дълбока медитация, в средата на едно езеро, се намирал в една лодка. И както се намирал в момента на най-дълбока медитация, в него се блъснала една силно някаква друга лодка. Медитиращия монах много си ядосал. Казал, когато свърша с медитацията, ще се скарям на този лош човек, който блъсна моята лодка. Аз съм тук в средата на езерото, далеч от всички живи същества, а той със своята лодка се блъсна така грубо с мен. След известно време монахът излязъл от медитация, отворил очи, но видял пред себе си само една загубена, празна лодка. И тогава се засрамил, че го е досла една лодка, която е освободена от съдържание, в нея нямало нищо. Когато срещнете гневни хора, гневен човек, възприемете го като една празна лодка и нека това да не зарежда вас с нов гняв на свой ред. Опитайте се да намалите градуса, както домакинята, когато трябва да спре кипението в тенджерата, изключва печката, дърпа от котло на тенджерата и прави техниката да смаля градуса. Когато смаляме градуса, ние няма да достигнем до гнева. Защото гнева, казва Гьоти, е израз на безсилие, белег на безсилие. Гневният човек е слаб човек, а е могъщ онзи, който може да се владее. И когато отишъл един човек, който искал да знае повече и повече, на върха на планината при един мъдрец и го помолил да го освободи от гнева, а мъдрецът му казал, къде е гнева, дай го, сложи го на масата да го вида. И тогава посетителя казал, ма аз като тръгнах бях гневен, но докато се изкачих планината се успокоих, сега не мога да ти демонстрирам и да ти покажа гнева си. А, казал мъдреца, значи ти го носеше, ама що му носеше гнева си, значи той не е част от тебе. И аз как да ти помагна, когато ти просто може да го оставиш своя гняв? Той не е част от тебе. Ако е част от тебе, ще трябваше да ми го демонстрираш, да го сложиш тук на масата и да му направим дисекция. Гнева наистина не е част от нас и не бива да се заразяваме като емоционално скачени съдове от хора, които са ядосани, а да приложим техниката на сваляне на градуса.
както домакинята сваля градуса от тенджерата, която ври на огъня. Ерхард Толи казва, че най-важният момент е сегашния момент. Най-важният човек е този, с който съм в този момент. Най-важното нещо е да се чувстваме добре. И темата днес, уважаеми зрители, е да се радваме на живота. Да се чувстваме добре. Да го славим и да сме благодарни, че това чудо ни се случва и ние сме живи и здрави на тази синя планета, която като една малка точка и на която ние се радваме от сърце. В предаването «Радвайте се на живота» темата е такава. Предаването, както знаете, е мисия «Добро семейство». Специално няколко думи ще отдела за изкуството на почивката, защото се оказва, уважаеми зрители, че ние не можем, не знаем как активно да почиваме. И активната почивка е отдих от грижи за други хора и превес взима само желанието да се грижим за самите нас. Защото когато се грижим за нас, ние наистина се ценим и наистина проявяваме благодарственост, признателност към нас, като към човешки същества. Доктор Мекарол в «Малките травми» пише, че почивката е подценяваната сестра на съня в нашия напрегнат живот. Тоест, почивката, ние се грижим да спим определен брой часове, но дали съблюдаваме нуждата си, дали я отчитаме нуждата си от почивка? Изследователи от университета Дерам изследвали над 18 000 души в 134 страни и ги попитали колко почивка си набавят ежедневно и какви типове отморяващи действия практикуват и дейности. Две трети от изследваните казали, че искат да почиват повече. Значи човешкото същество осъзнава, че има нужда да почива повече време. Хората, които заявили, че почиват по-малко, споделили и за по-слабо общо чувство на добруване. Значи тези, които имат нужда от почивка, се чувстват по-зле от тези, които се чувстват много добре или се набавят необходимата квота от почивка. Някои хора, дори когато са на вид изтощени, заявяват, че считат себе си за мързеливи, ако си почиват, колкото и изморени да се чувстват през деня. Значи аз се уморявам през деня, но ако си позволя почивка, се обвинявам, самообвинявам, че съм мързелива. А това не е справедливо отношение към нас, защото когато се чувстваме изморени, добре е да си отпочиваме. Природата знае как да си почива. Сезоните се променят, денят преминава в нощ и през цялото време средата, в която живеем, непрестанно се самообновява и възстановява без съпротива. Природата е много добър учител. Вие виждате как и тя си почива, и нивата, когато е засадена с нещо, след това, следващата година и години, трябва да си почива известен период от време. И човек след работа има бодърстване, но има и сън, ала има и почивка. Почивката не е просто да спим или да дремем, или нищо да правим, нищо да не правим. През почивката извършваме дейности, които ни позволяват да се изключим от стресорите на живота, уважаеми зрители, да четем, да слушаме музика или да прекарваме време сред природата. Ние избираме начина, по който да почиваме. Ние казваме, аз се занимавам примерно с умствен труд, имам нужда да смена умствения труд с физически труд. И така да сменям натоварването на организма. А тези, които са уморени от физическа работа, нека да позанимаят малко мозъка си и да се занимават с умствена работа по времето на почивката.
Много е важно и няколко пъти ще казвам колко е ценно да прекарваме повече време сред природата. За активната почивка е необходимо да отделим време и пространство, за да се възстановим. И аз ще изброя, уважаеми зрители, различните видове почивки. Първо ще се спра на физическата почивка. И тук ще препоръчам да правим различни дихателни упражнения, различни физически упражнения, като смяна на позицията на тялото, като разнообразна физическа активност, като редуваме физическата активност с умствена такава, като научаваме непрестанно нови и нови упражнения, но забележете, нека упражненията, които правим, да имат сюжет. Когато правим махове нагоре с ръцете и се издигаме на пръстите на краката си, нека да отваряме ръцете си, както се отварят светлите към слънцето. Когато правим различни махове и въртеливи движения около, и развиваме, пробваме, използваме, експлоатираме поясните мускули, седалищните мускули, нека да ги свързваме с някакъв сюжет. Защото когато го правим, ние правим психоемоционално упражнение. Упражнението не е само физическо натоварване. И когато имаме физическа работа, ние нека да търсим и емоционалното ни пълнене, задоволство и зареждане. След физическата почивка идва ред на умствената почивка. Умствената почивка е свързваме с това да се концентрираме само върху една умствена задача. Като изключим телевизията, телефона, социалната мрежа, без вършени на няколко неща едновременно. Ами ние, уважаеми зрители, не сме като Наполеон, който е можел да прави няколко дейности едновременно. Нека да вършим прецизно, едно по едно нашите задължения, нашата работа, дали е умствена, дали е физическа, нека се фокусираме осъзнато на една задача. Тоест, при умствените натоварвания не трябва да има оня стрес да получаваме, който, до който достигаме, когато сме на много станове тъчащи хора. Една по една. Има и социална почивка, когато прекарваме времето си с хора, с които може напълно да бъдем себе си. Защото, знаете, ние отиваме на работа. Там има правилник, как да сме облечени, какви разговори да водим, как да говорим, как да общуваме. Но когато правим социалната почивка, ние сме сред хора, които почитаме и които уважаваме. Има и четвърти вид сетивна почивка, когато сме в тишината потопени, без мисли да затворим очи, да медитираме, да удължим престоя си сред природата, която е толкова тиха и която наистина, в която сетивата от една страна почиват, а от друга страна цялото тяло се зарежда. Там батериите се зареждат, затова има много интересни, духовити и хумористични изречения, написани по хижите или по кръстовищата. Грижите оставете тук. Влезте в гората с лекота. Наслаждавайте се на тишината. Това е наистинска сетивна почивка. Има, разбира се, и емоционална почивка, когато ние си почиваме от тревожните емоции, и е случило ни се нещо, загуба емоционална или сме в траур и решаваме да отидем на място, където ще се освободим от тревогата и от мислите и ще се потопим в тишината на природата, в светостта на медитацията, ще се молим, ще говорим със себе си, ще се успокояваме, ще успокояваме цялото си вътрешно същество след загубите, на които сме станали свидетели в нашия живот. Това е емоционална почивка, отдих от тревожните емоции. Има, разбира се, и креативна почивка, когато ние се занимаваме с креативни дейности. Аз ви препоръчам в почивката да отцветявате. Има книжки за отцветяване от възрастни,
или креативна почивка, да правите различни апликации, да използвате изкуството оригами, декупаж и всички онези плетене, шеф, всички онези изкуства, които един креативен човек може да се докосне, може да се наслажди и от тях, уважаеми зрители, да се зареди. Рисувайте, пишете стихове, оцветявайте, танцувайте, правете упражнения по такта на музиката, ще се чувствате изключително възстановени и заредени. Това е изкуството на почивката. На седмо място, духовната почивка е тогава, когато се чувстваме част от света, като помагаме на другите, когато се възстановяваме, като използваме различни духовни източници. Духовната почивка включва посещение на святи места, молитви, помощ за другите хора, помощ за света, за хората, да го направим по-добро място, по-чисто място. Духовните почивки са свързани с изпълняване на нашата вътрешна, духовна, дълбока мисия. А мисията, която изпълнява човешкото същество, се докосва до неговата същност. Типът почивка се определя, уважаеми зрители, индивидуално от човека и във връзка с това, от което точно той се нуждае в определения момент. Ние сме тези, които казваме, в този момент имам нужда от тишина, в този момент имам нужда да творя, в този момент трябва физически да раздвижа тялото си. Не забравяйте да ядете плодове и зеленчуци и да се движите колкото се може повече. Ние, уважаеми зрители, се нуждаем от свързване, от заедност. И когато говоря за човешката свързаност, когато сме свързани с добри връзки с околните, тази човешка свързаност ни прави по-здрави и допринася да се чувстваме по-добре. Когато прекарваме време с животните или време с болните, с нуждаещите се, с децата, с близките хора, когато отглеждаме цветя, когато всеки ден култивираме в себе си благодарност, когато не забравяме да си правим комплименти, да си казваме хубави думи, когато подхранваме вътрешния си извор да се обичаме и го пълним постоянно с обич, защото този извор в човека, докато е жив, не пресъхва. Когато оценяваме, че всъщност живота е в дребните неща, в онези дребни неща, които ние в никакъв случай не трябва да пренебрегваме, тогава ние можем да го оценим и тогава ние можем наистина да му се радваме 100% от душа и сърце. О, уважаеми зрители, защото радостта на живота го удължава, ще имаме повече приятели, ще имаме повече изключителни преживявания и всичко това ще ни прави по-здрави, да се чувстваме по-добре в кожата си, на мястото си, както онази древна пословица казва: камъкът тежи на мястото си, и ние бива и трябва да се чувстваме добре в собствената кожа, в собствените обувки, в собствените дрехи, да се чувстваме автентични, такива каквито сме, да се оцениме. Ние носим гена на нашите родители, но наше е задължението и отговорността да правим, струваме така, че да се радваме на живота, че да се чувстваме по-добре. Към края на предаването искам да ви представя една източна притча, в която се разказва как ученикът запалил свещ, в тази притча се разказва за учител и ученик, и учителят поставя задача на ученикът. Учителят поставил задача на ученикът да запали всеки от тях една свещ пред себе си. След това
взел запалената свещ учителят и я подал на ученика, но преди да я поеме ученика е духнал. И когато ученикът попитал учителю, защо ти запали мъдростта в нас, както ние запалихме свещта с твоя помощ, а ти ни подаваш свещта и духаш пламъка. И тогава учителят отговорил, че когато познавате мъдростта, цените живота, когато сте се докоснали до мъдростта на учителя, вие трябва и когато е загасена светлината на запалената свещ на вашата мъдрост, да носите и да се уповавате на своята вътрешна светлина. Защото понякога се случва така, че страдания, болести, катаклизми духват свеща и няма светлина около нас. Ние се движим в тъмното, но тогава човешкото същество засиява със своята вътрешна светлина и нищо не може да унищожи вътрешната светлина на човека. И затова пътят на човека е дълъг, ала славен. И, уважаеми зрители, благодаря ви, че ми позволявате чрез предаването Мисия Добро семейство да се движа редом с вас, да се зареждаме взаимност и да се радваме на живота от сърце. До нови срещи с предаването Мисия Добро семейство, хубаво лято!